Здравейте, аз съм Пламен Герганов от сайта герганов.eu. Днес ще ви представя едно изделие, което започнах да правя преди известно време. Камионче с цифри. Отдавна искам да правя детски играчки, защото ми е любима тема, но такива играчки, които са си цяло единствено моя идея, а не да взимам идеята на някой друг. Ето го въпросното камионче, което днес ще ви представя. Направено е изцяло от дърво. Единствената метална част е ето тази кука, която отпред е захващане за дърпане. Камиончето е с ширина на карусерията на кабината 6 см, височината е 7 см, има отвор 2 см. Цялата дължина на камиончето е 25 см, а ширината на карусерията отзад е 12 см. Има 10 купчета с цифри. Тези цифри са от 0 до 9 и са отцветени в различни цветове, за да разнообразят. Самата карусерия е отцветена с байтс и с лак на водна основа, а цветовете на канатите и на гумите са направени от... гумите са от дърво, между другото. Канатите, кабината са отцветени с акрилни бои и съответно лакирани с лак на водна основа. Има една захващаща част, това за малкият човек, който ще си играе с това нещо, за да може да го дърпа. И връзка, която е някакъв вид полиестър с дължина 50-60 см. Интересна е играта, щом за една седмица имам запитване вече за 5-6 бройки, значи това нещо е интересно. В бъдеще предвиждам този камион да го предлагам неоцветен, защото оцветяването на дървото с каквито и да било акрилни бои, за мен е някакъв вид закриване на недостатъци. Но специално тези цветове, тези разнообразия, които ги предложих и се наех да ги правя, са пожелания на клиента, който първоначално поиска да правя това нещо. За бъдеще ще се огранича до това оцветяването на дървото да бъде единствено и само максимум до байтс, за да потъмнее или посветлее нещо, което го има в шарката на дървото. И да си остане естественият цвят на дървото. Както при отделните части, така и при цялостната конструкция. Ще обърна отдолу да видите. Конструкцията на дървото е един цял, изцяло парче дърво. И пак казвам, единствената метална част, която я има, е ето това нещо отпред. Този кикерец, който служи за закачване на връзката за дърпане. Ако имате интерес, обадете ми се.